What the hell? Аз им раз не помня, ще си паси. Не, крашна ми играта. Крашна играта, човек. Виж, че бе с хеви на 100 000 живот някъде там. Май няма се оправи. Няма бе, не чути ли крашна ми играта, бе? Това къде си викам такова в Инстаграм, такова беше пак с работите. Гледай си, гледам живота на 10 000. Да ти крашна играта от GDOS, браво. Гата досва ти крашват играта. Супер хакер. Прекрасно, дори не знаят как да доснат ми направо ти чупят играта, човек. Готов ли си? Кажи като седе. Серием са, човек, затова ми крашна играта. Ще продължим да играем. Бе, моето май ме е звънял за нещо сериозно, човек, че да видим. Да, влизайте, момчета. Малко тъп фейл стана, ама... Много се разъхме, браво, Весо, добре се справяш, между другото, доста добре от нормалното. Защото наистина е добре. Доста пари правиш, като ни ги трепиш, като ги обираш. Пак по същата схема. Да, тествам. Те видяхме първия лейф е отдолу и отгоре. Ако искате, може да смените място на турета, който е тук от заря. Ама пак не ми се рискува, защото когато почнат да излизат оттам, не знам. И на мене. Честно ли, кой влиза толкова по-бързо от вас за лут? Аз бях минимизирал. Аз бях минимизирал в Фейсбука, седях и... Няма е Black Panda, Giant и Toxic. Това са хората, които влизат. Не знам, човек, сервер е свул. Аз влязах след Даян и последния влезе доста супер. What the fuck, бе? Не знам, ами са сери, човек. Ай се сера. Ай. И що наистина чай ще дисконектна. Ще напиша Max Player 32, може да е това наистина. Може и да има някакъв филм. Напротив, лети, младежи. Влизам. Чак, че тук се мъчиш, чупя си това там писми изображението в това. За Steam да му се... Вътре съм. Мах аз снимка преди такова. Една много як снимка си бях преди такова в Steam. Искам да се намеря. Малки всички влияме, на? Ще сме вътре. Разположете се, решете, нали, къде да сложим другите турети, ако такова, аз отивам да се изхензам като говедо човек. Да ме олекне на душата. 20 минути има ли? Ало. 10-15. Ай, седвам. Не се пусна. Аз ще игра топът с демонче. Ало. Ало, кажи е спамер. Кога цъкаме? Игри, ти не мога играеш. Защото ги нямаш. Кажеш. Да. Няма я купена. Dark Boy, ти ли си? Не, всъщност, кой си приятел? 8-12. Добре, значи не си толкова, който му се извинява, играем Team Fortress. Аз че точно там ли ще трябваше да застанеш, маняк? Маня, сега някой от вас да ме заблъска да ме гърми, бе. Няма гърмите. Кой от вас? Не. Човек, не знам. Да я кажа честно, не знам какво преди малко ма хелвал. Аз пак взема хелва, човек, медика. Няма гърми докато медика ма хелва. Това ли ще направи, бе? Уиджет. Човек, преди малко бях на 700 кърфето, къде ти.
Медика И като то му кома става прави на човек, и то става. 220 близо и 15. Аз не ти казвам, с хейтите един път бях на 10 000 в Инстаграм, но мога да намеря снимка. Не, по 10 значи. 000 бях нещо такова. Пик не знам заради какво стана тия сега. Често си казвам не знам. Аз от тази снимка в момента търсиш, искам да се я видя, че не мога да се на колко беше. Ето ми е проблема, че не мога дали беше 10 000 нещо подобно беше. Знаете ли какво? Може би от накраша пошекта. Ето, намерийки снимките, че са да гледам. Я му разбийте главата на краша, бийте го е. Медика, ама хел не да бе колко кръпи мамно с хела. Ето ма. Парът, ти нямаш човек. Хел няма да бе кръпи. 80 Имам 000 имам 215 кръв с хела на медика. Вижте, 80 000 живот имах. Сървър с работа. На 11 вейв беше това, сметни. Я кажи, той оръжие, силно ли за вас? Я ми кажи, че. Не знам колко демидж би, не съм бил, ама... Ей, това така. Аз я подна в Steam направо. Виж, Такова линк да я види само. сега да го. Ще не махна да пак. Между другото, манят си как такова. Хората хора. Дали това лунка. Ай, виж това. Вижте колко човек съм си го направил. Не е малко, нали? Какво анбоксно е? Кън сме? 80 Чакай. хиляди. Смятай. 1 лев на тюра. Между другото се чуя как мога да отварям тия съндъци. Без ключи и такива глупости. И какво мога да отворя като цял ден. Абе, медика ни лепна, бе. Да. Арткадрец. М. Ей, видях тази Може. къде пратих аз. Но това в групата. Няколко години Осака влезе. Първият ли пак е пратих? Това съм смал пресед време. Ама се доста живота, сам това знам. Манете, видяхте ли коя пенка прати такова? Това снимка на краш. В TeamSpeak. Какво? Видяхте ли коя пенка пратила това снимка на краш на... Не съм. Аз поне. TeamSpeak е. Това е моя снимка, аз не го си Стана ми напазя. патката, човек. Тя какво си? За какво говориш? Медика не май влиза. Да, ето. Аз ви пратих една снимка такова, където съм играл. Вижте. Аз вече говоря за това. Това някаква това пенка го кой ти пратила на праща? краш. На краш някаква пенка го пращала, да, не. Кефи ме. Стана ми патка. Важното, намери ли я? Не знам. Вече, ако някой момиче ми прави така снимка, аз веднага ще питам къде живее. Първо
си го това. Да, преди сме го, да. Ама пак. Снимка, не е на живо. Така че... Как да го кажа, не беше много зло. Ма, ако е на живо, кой ще не? Също. Според тебе, какво стана, ако беше на живо? Щях да е клъцна. За всеки би. Освен ако не е също скъп. Компютърна измама, това. Не. Ставай, инженере! Аз ли? Да. 100 ги бил с един удар, бе. Всичко. И това, че ги биеш с един удар, означава, че сентрото не ги биеш с един удар, колко с... Аз бием и големите с по един удар. Сериозно, бе? Да. Добре, тогава служи някъде бомбички. Да не минаваш Аз най-кръка. нямам. Звъката кобра, бе? Трябва да са стики бомб лаунчер, иначе нищо няма да направиш те. Аз на защита и такова с това. Без мъч. Я влезни в това, да виж колко става. Ей, това виж Солджер, токсик ело. Елаче, пока. Стъпи барана на това белка. Да, веднага ще го настъпя, сякаш не съм го играл мапа. Настъпи само белката, нищо повече. И да вляза вътре да се умиля, аз не съм го играл мапа, помисъл. Такова е. Да, я падна. Къде бе? Ето падам наистина. Ама няма сне. Има една барана белка и настъпи да виж какво прави. Телепортирате на Ма къде тайното е? место. Аз ще ти покажа. Телепортирате на едно тайно место, което... Тук съм, даже не си измих газа заради вас, човек. Очаквах някой от вас такива курви да е дал F4. Ама сте приятели, аре. Готови ли сме? Къде си, бе, нищо? Аз не съм. Ей, той някой дропна от нашата. Тиква ник, ело. Някой чушка. Чакай, не знам какво стана. Някой гайда тук в TeamSpeak, няма ли да дойде? Един влезе медика, мислиш. А. Не медика. И също тук си имах на нещо, което съм се отушил. Аз на мъжки ще там свинка. Кой искаш от моята снимка, бе? Между другото, телепорти не работят. Ма няма се опрете с телепорти, а инженерите. Страхотно, човек, няма телепорти, няма работа. Честно ли е? Честно ли така сте го направили телепорта, Само абонаци? един вход има, човек. Само един вход и не мога влиза. Дори от друга не мога да са такова. Въобще по него и не мога да. Смятай, че направо съм ексита, където не трябва, виж. Гейт. Няма нещо, направи, ще го направиш Ей, сега ще го правя. Инженера е 6. И медик. Вей, той го е направил там да се ходи до база, човек. Тук да го направи гонката. Майко. Ей, сега. Ето като си Между другото, крашендър, стой. Ела, краш. Краш между Да. гейм е делман. Гледай колко бързо би с бата. Да. Краш. Дълго ги мачкам на бата и реших, че ще апгрейдна. Между другото, яма стрелни и малко с картичницата. Може че ще има такова. Не, човек, не знам. Значи, със сигурност... Човек не ми се сторил, бях на 700 крат, моляца. Медика със сигурност ми дава някакъв бъф, ама не знам защо като седят където и докато гърмите и са бия всяки ми дава още крат. Вие знаете ли, че някакъв маняк ми донейт на някакви яки работи? Ти. Няма да ти кажа. Ама оръжия или там? Някакви две каски ми даде, между другото. Добре, нито една не е за това паляк тук. Не мога да скача горе. Краш, сам да ти кажа, че CD Game вече не е... Какво не е? Не е инженер. Стана демоман. Що има само един инженер, бе? Първи урок не е проблем. Добре. Не знаеш. Ами ако се апгрейдвал на този маняк, Аз мога да се върна парите, така че не се... Може да се рейси. да, ама не му връща таковата е, човек. Имаш бък. Желателно е да апгрейдваш само с класа, който ще таковаш. Пак ме. Аз спечелих гимни, така викам на това оръжие. Съберете пари. На колко малко Съм дали. стана?
Виж какво връщам се, това сега ще изглежда причам тук. Тия... Направо го смазах. Как ги нападна с това? Аз съм Как е там горе? Ага. Добре. Курти там горе, бе. Вземи сенци, вземи сенци. Бегай, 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 бегай. Ой, добре, че беше в медика, човек. Жертва се за отбора гаджа. Убийте ги тия отзади. Как бега там върша? Не го стигам. Аз мога хитна, иначе аз колко бия някакви си върши Патронаж живот. нямам, патронаж. Идва и взема от диспенсера. Абе, си откъде мога стрелям. Диспенсера ми. Аз си взех. Шо как чарна майка му да е бачу при кулите. Къде тръгна това? Търси мен, Кенеф, аз мутам. Уау! Измлях. Сентри. Стойте горе, стой горе, стой горе, стой горе. Си плас дефенс, човек. Майка му да еба. Говоря пак за мина, човек. Нищо не ме занимава. Там ще като стошик не може да се бърна. А! Остана е. Не знам аз. О, големия слон. Пак ти сложери идват, бе. Ти вече не знам. Не сложери. Well done. Now head to an upgrade station. Greetings. Ма това много си е такива днес, само че трябва много ги запихана. Трябва да си брек малко демиджа на това върши. Ако да взема, то пари има. Демидж так спита, айде. Сега малко по-добре. Ах, телепортер. Можете да се телепортирате от ексита вече. Ако ви трябва да знаете. Или сме тук? Шестима трябва. Смеем ще съм F4 на скамус. Тук това не мръдна тук даже. Готов съм. Еми, А, като си Дилмана, готов на Дилмана, F4. Дилмана, човек, Дилмана! И остана. We're under attack. Protect the facility. 5, 4, 3, 2. Само да не се сложи частично. Къщ си. Добре ти изплава се. А хевите си, как си удъци. Много картечница с... Где ходи там, центърът ми ще. Ще ме стрефи тръпи. И ги метнаха. Пана! Епа. Давай! Мерси. Дай пари.
Attention, engineers. We've got a sentry buster. Бъде готов. Ти зад нас. Аз ще гледам. Чакай, центърът ми. Але красиво. Ти го представяхме за коледа. Йо, чакай, чакай. Another sentry buster has entered the area. И остана един голям скаф, който е голям война. Страшно страйт. Това са... Да, буквално това съм приемал от цепа да игра почти. По-не е какво не. Само не този гора. Я в този места. Височи. Имат сканти. Героя, кой е скачва на главата? Аз от това мъчка да бъде. Но майко връща работа има сега, ще ги държим за стопа. Good. Now find enough room. Качвай се на телепортера. Τώρα θα σε γκρέκουν του. Μέτσε να μου κρέξει nešto. Виж, Андрея? Спешъл атак. Кое ми е специалната атака? Ето сигурно. Док ти гът, колко ти бие по-бавно, ма убивам. Готови ли са? I cannot wait. Ще съм снимка направо. Подготвил съм се. Тима, стана, ай, 6 тима. Инженер, глед, снимка. Някой няма да се пускаш един инженер, бе. Нали бяхме два? Свърши. Пустай. Тя като ме натраскат. Аз проих малко нещата. Сега стрелям не мисля на парно близко. И това ще да мисля това. Ще стане тук зам. Майко, какво било? Много с... Ко замервате вие, мишоци? Ти да замерваш на Бонг нама човек, мазното лайно. И мене са.
и да подир тя. Сентри бота. Убий. Добре, това става. И защитение просто. Дефенс. Тя много стреляш. А това ще ги стъпва нещо? Господи, какво става? Отзади идват, отзади идват. Има голям скаут. Добре, това трябва да става просто. Тому ми тук Не се тенте. На 14 хил. Да. О, кто? Сложен такой. Ранился. Давай, вперед, по руке. О, точно не. Нищо направо. Ига мини, само мини ми Аз ще го навея като убие. Трябваше и тук долната диспенсера. Тя свърши играта. Не, като... За смисъл, като... Смисъл, като са тука. Като са тук, наистина нямам идея къде го сложиш. Ей, тук е хубаво да го сложиш и аз от тук някъде с медика от тук да ма хилва, пък аз да съм преди да стрелям. Той му е до доста добро таковата. Рейнджа му е доста добър. Не така, до стената, ама добре и така ще ми номера. Да може и на тебе да ти дава. Аз като ми трябват патрони ще се върна. Медика ма състендва и от време на време държи и това малкото. Ама сета, да, служи го колкото са мои така. Да не е до тук, защото като го удрят и да му взимат човек. Разбираш, това ме притесня. Ще го сложа на виндика. Много ще падна от това къде. Човек прибиха в два скалта. Ма за книжка. Get to an upgrade station. I'm giving you a notice. Те си берете пари, защото аз не мога. Съм мъртъв. Оправдание. Чекът съм мъртъв, кара ги се върна. Оправдание. Шукай крак. Защо на високо нещо? Или два. И да час хора отбирам, бе. Я се навикам, че ми револда спах, че ми някой бал на револда. Не, по-добре. Знаете откъде ще идват? От всякъде. Но добре, аз пазя долу. Трябва да изпесера, трябва да си горе. Какво ще правим още една игра? Поне. Всичко се е за в момента нормално. Нещо ми даде. Така,
Чучо, иначе ако тръгват да идват отгоре, позицията на диспенсера ще бъде ето тук. Поради причината, че... Чакай. Да видиш, не го мисли. Ела само да го видиш. Ей, тук ще е позицията на диспенсера, за да може да е прикрита отдясно и аз да мога да заставам примерно по нея и тук така и да мога да ги бия. И като ми трябва амуниции, само малко да дам назад да ме заради на фул и да продължава да стрелям, защото худват оттам да мога и оттам да ги свалям. Пък ти центрито, не знам къде ще го сложиш, за да... Долу ще пазя, аз отдолу ще пазя. Чума, когато спреем целия уейв отдолу и се смени позицията и се дойдат само от тука, тогава ти казвам как ще стане тактиката, разбираш? Да. Значи за момента... Това съм за 100 пъти сега не мога. Чака ми е, че... Не стига диспенсера горе, а долу. Не, той е долу. Ти са долу ще да си. 3, 2, 1. Ко правиш бе побъркан? Ай чек точно като почва уейва. Е, спокойно. Голяма. И отгоре идва Файро с бомбата. Те сега ще ги запукат машинките. Аз отивам горе обаче. Не трябва да го дропна. Има инженер, да знаеш. Пак стреля пък горе. Той ще нарича. Без още изгорят. Медика може да отиде да го съживи. Да, ще се подима. Аз съм изпарих. Гаджа за пари, тък ще да ходя за тях. Аз мога шанс да разбърза с шига и по-добре. Шит бе, ей, щупиха турет. О, не го видях. Много пари. Сори, не го видях. А го стои гост. Дай това. Най-гадно е като има спайове. Да се лепти на някакъв не е форма. Ако не се бъркам, да. Къде? Не ще чупиш на стъбите в стената. Бра, гре доктор. Сега хевито трябва да ни помогне. О, хевито с 2 Аз медика. пас говорим по зет. Първо убийте... Не! Трябва да се убият промийците. Добре. Сега я ще бъде. Той е много по-скоро. Аре, стига специални патронче, няма патрони. И аз спомням такива хубаво примам да Някой от вас педераси му бутна. Айде, Да ви съхнат ръцете, между другото, честно ви казвам. Аз ви казвам, манете стига. Ми са тъчка, не ми взимай с патрони, ще да се оправя. Трет мет. заедно с Солдър ли са? Аз трябва да съм използвам просто. Аз съм миналото с Аз съм използвам всички мапа. Вижте, то се направи сентри чак горе, маняци. Еми, и може ли едно време двете сме родени? Я ни разбих.
Това е само магично. Добре, излязох, има по всяка то. Жива! Ай, телепортера маха там мисля. Ото има баса ми взимат. Ние сме. Security alert. Трябва първо диспенсера. Жива, Amo, това разбига и пусти. Не кефа направо мис. Те пак ги пускат. Well done. Hurry, get to an upgrade station. Има съжаление, няма съжаление. Коса е? Има за... Съпна всичко е прав. Това е в байна смачка, човек. Който се говори на цената. Падна се интрото, човек, падна се интрото. Още два По-скоро позволихме инжиран да сложи център. Да, аз не го видях първата. телепортер няма, трябва да се Аз го издържах, ама умрях и край. Аз го видях, после да му подшите. Как го бих първи път да хай. Ланел ли е това там, където беше бе, машината? Все, че се запъти главата. Оба къде си бомбата? Това е голямо. Не, то малко го немаш. Нищо. Крашандра, коса Кой скаже? е? Не, защото се в базата да не те вижда напред. Инженер. F4. The attack has started. 5, 4, 3, 2. Това е хубаво, откъде да наредиш гранати и да ги взривиш като скочват. Аз Къде не отпред? аз съм взетах лесно защита. Аз като близко игра с меч. О, не, ето. Не това. Това е бос бъче 35к. 50к е Ще го този път. танква. А не Аз 30. вече 35 и край. Много това ще дава вече много по-сълта. Това е спокойно, но Давай малко. Ами стига некъде си. Добре, то смо сват. Куди го спомня? Много ми стрелка, ама ще спомня. Що беше троен човек?
както може да отиде там да... Не, патрони, мъч. Ара... Изво... Иди си, не се снема. Там не си. Умрях, паднах. Не ми взема. Човек пак паднах. Те станете зорени. Аз се така му стрема и стрелят, само че спати там гледа. Отгоре, аз... За коменташ сетя върху мене гранати. Те да ти бият нищо. Просто си бият така земята, виж. Добре, гледай играта, ако става човек. Къде ти първо? Къде е бомбата? Ага, видях. Долу. Имам такова спокойно. Няма да я пусне. Само да не ме убият. Аз държа бомбата. Държа бомбата да не може да ми взриви лайната. Добре, взриви са бомбата. Ще е 6 точки. Бърджа край. Още 3 големи хита. И солджер. Солджерът са трудни, само че те са много ясни. Специално за сетите. Напротив, хит са много. Просто те нищо не бят. Сравнение с хейт. Че го на 600 кръв съм човек. А ти туриш? Да, и умрях. Човек паднах. Много тъп. Има шанс. Не. А, ти солджер. Някой да отиде да взема пари. Няма да е някакъв говор. Браво. Хим! Да пада! Нямам мисля, че за тая бомба, ако не събера. Да свалим. Бутнаха. Вие точно на време дойде човек. Пари. А, стань лишь. Имаш ли краш? Имам. Окей. Падна ли? Човек, оф. Снайпер! Майпер. Now get to an upgrade station. Майпер, кой ти байба. I'm giving you a bonus.
Вей. Ако сега на последния лайф ще по-трудно. Айде, последен лайф. Има ли танкова? Не. То малко няма. Има за съпорт скаутове с критите, и че те са най-гали. А спайове има ли? Не. Окей, супер. Снайпери също. Той ти показва само горе к ним. Има такива снайпери с лукова съм. Като са по-просто. Ай, няма... Ма има 3 меди. Аз давам E4. Готови ли сте? This is it. The last wave. Defend the facility at all costs. 5, 4, 3, 2, 1. Отгоре може би няма да успея да ги задържа съвсем. Успел. Снайпера, убийте го! Падна. Не, падна. Горе на пак. Аз съм изпинял горе да видя. Аз не изкачвам. А това не е вижда. Не му цепна. Може ли? Отивам как. Я не отпущу. Como снайпер? Бежу. Another sentry box has entered the area. Кога му филма? Не ще направи. Че може би не трябва да го апгрейдвам повече. Само това трябва да го апгрейдвам на един път. Зарежда по-бързо, ама... Или поне на втори левел трябва да се прави, не на трети. Често имам много. Ти с меч, че нямаш. Имаш ли прав? Ама колата. Идва Соджо! Гледай, падна. Соджо! Бит меч. Всичките му базуки ги наебах, човек. Не знам дали видяхте снарядите. Good job. Джаджа. Доволен съм. Да факт това как се обиси. Екстра. То си снима как се обиси. Много добре. Ще правим ли още? Да. Може да. Я виж как се обиси там. Виж. Да, обаче...
Да. Че един се отдърма. Инветна да играем CS и сега се напише. Сериозно? Бърках. Може ли това път да не съм скаут? Не ми харесва. Може да съм скалта. Добре, ама някой трябва да обира парите. Аз съм мини като. Аз съм скалта. Аз съм мини. Ти Супер е играта, между другото. Аз и аз играта такова. Ти къв си, маняк? Кой? То ученицка не скаут, какъв е... Ся, какъв беше? Инженер беше. Ами хубаво. Ами аз, значи скалта ставам. О, то малко. Тук съм пътил, аз съм там къде бях с научното това. Точно. Аз бях развил супер яко съм. Там се гледа това кост. Това паня. Тук обаче не съм мислил с тема смисъл само за онлайн, съм такова, трябва да видя сега тук да решим. Окей, няма да почвам. Тук имах много места за синтите за слагане за инженери. Да, има. Това аз го харесвам доста. Почвайте да слагате Знаеш какво порталите. слагаш, че центрите, аз мога ти кажа, аз имам тактика на това. А тук където съм аз. Бесо първо служи порталите да може се ходи. Това е просто като в момента, в който излиете от базата, Хорошо, човек. тук отгоре мога да слагам, виж. Ето тук сме слагали това. Какво? Ние тук отгоре сме слагали центрите, когато сме играли дома. Диане. Доле тук е. Чай да видя откъде ще идват. Искам да видя откъде ще идват. Те единствено само от тук ли ще идва, да? От две страни идват. Тама. И от тук горе. Чакай да видя. Излезете в кутия стълбичките и от тук скачат. Излезете и от това. Диане, виж. Аха, дясно. И тук идва това През машина. средата и отляво там, дето има някаква сценичка ли? И тук идва машината на танк. Да. А не, значи те в машината, тук отгоре скачат, нали? Тук отгоре скачат и от тук слизат. Те не скачат, а слизат, така ли да разбирам? От тук някой фърля ли се? Ето тук трябва да се фърля някой, добре, хубаво. Ами, знаете ли какво ви предлагам? Не знам до каква степен ще ни помогне, ама... Тук имаш... Оф, не, те пак от тук ще минават. От тук минават ли? Да, минават. Да. Корва. И скачат по стълбите, от тук скачат по стълбите. По тия май беше. Тук ти затварят с решетка маркета и накрая не може да го... Къде да служа? Значи всъщност- Кой ще вземе? Значи всъщност не минават от тук, тъй ли? Тук не минават роботи. Ами Присей да, това от място. тази страна, ето тук където съм аз. Къде си ти? Не помня. Дайте казах, играл съм когато точно, но играл го в август. Значи не, чуйте, защото вижте каква ми... Вижте каква ми е идеята. Вижте каква ми е идеята. Тук се слага това запълненето. Диспенсъра. Да. Не знам тук дали се затваря, ако не се затваря, може би тук Не ще... се затваря, не се затваря. Не се затваря. Ей, тук така примерно може да е... Хубаво е тук да е диспенсъра за пълнение тук края. Аз М, добре в момента, когато отгоре си да сложиш дистанция. Не, диспенсъра на мен ми трябва. Весело, махни го този портал и го служи горе в кулата. Е, тук горе може да е сетен. В кулата служи портала, ей тук така. Ама. Раз, Няма да е най-добре да има двама инженера. То много работи е Те хубаво. минах по два пътя. Тук и сентрите е хубаво да сложат. Ми служи центрито тук тогава горе, пак от тук ще си взимаш. Мога да слагаш за човек. Да, ние тук ги слагахме Да, винаги. служи си го. Казвам, Центрито е, Веселине, портал го служи тук въгъла. Да, го служи тук. Ще е тук. Не до хелта. Тук сентрито и... Служи го просто, така. Центрито го служи там отпреди. И служи един диспенсър, пък може да бъде. Диспенсъра трябва да ми го сложи на мен. Така, предлагаме и тук да е диспенсъра и ще ви кажа защо. Защото ако идват от лявата част, тук ще е горелката и ще ги разпорва с горелката, защото тук е вижте затворено място и така нататък. Докато аз с центрито ще се опитвам да бутам и тук каквото става, разбирате ли?
Това е цялата схема. А малък весо, кажи ми какви апгрейди са направите специално, за да знам какво... Аз мисля, че мога да видя. Как беше? Как се гледаш? Задържаш мишката върху човека и натискаш фон. Чак. Помпата си апдейт на хас, колата не мога. Не, Весо, слушай сега. Ти няма да стреляш. Ти си поправиш, ти играеш изцяло на кули и на поправка. Тоест, апгрейдваш си това. Ето този диспенсър, който е, махай си сега всичките неща. Махал съм ги. Така, сега ще кажа кое се апгрейдниш. Момент. Чакай, как се правиш? Натискам F, ама не става. Просто слагаш мишката върху човека, натискаш F и му гледаш какво се апгрейдва. Да, ма за него не става, човек. Не знам, аз мога да ти натисна фор върху тебе и да ти гледам какво си апгрейднал си. Картечни са. Firing speed 2 пъти. Кажете му какво да апгрейдни там, човек, защото не ги знам. Аз знам какво да апгрейдни. Весо, чуй се начин. Апгрейдвай си диспенсъра и кулата най-вече. Няма как да ги апгрейд на тях. Само диспенсър. Защо, Весо? Обясни защо не можеш. Чакайте малко да му чуя логиката на този цепелин. Обясни ми защо не можеш да се апгрейдниш диспенсъра и куличката. Молята, обясни ми сега, слушам те. Как да ги апгрейдна? Когато отиш на шопа, виждаш ли горе има един грузник, който изглежда на теб, една шибана помпа и така нататък. Мисля, че трябва да имаш един диспенсър и една куличка. Апгрейдваш ги и апгрейдваш... Изслушам, имам една количка, която не мога да цъкам, не ми е като миньон, не ми е като нищо. Цепелин такъв. Добре, диспенсъра къде ти е бе, майки ти, да и бани цепелин? Нямам диспенсър. В Весо, сега на специален ли ще се правиш? В смисъл, обясни ми да знам. Искаш снимка? Да, искам снимка, искам да видя снимка. Искам да видя снимка, не мога му вярвам на този цепелин. Не може просто е така да има голямата кула, да има това и да не може да штракна, за да се прави диспенсъри и така нататък. Дигна на так спида. Бунак. Точно утре. Трябва да дигнем това центри и такова хайрен спит и... Ама той трябва да си ресни всичките таланти като цяло. Аз ще ги ресна, това не е проблем. Как да ти я пратя сега? Във Фейсбука, давай Фейсбук. Добре. Ти нали сме блокнал? Лапай чурки тогава. Ми ти? Аз мога да се апгрейдвам, аз съм специален като теб. Играта ме харесва мен за разлика от теб. Вай. Някой друг тогава да стане. Оставите този цепелин, трябва да стане, бе. Аре бе цепелин. Аре бе гений такъв. CG геймър да стане, а малчето да стане поне такъв. Таро. Аре бе цепелин. Просто айде да почваме. Не, то трябва да се апгрейднат просто, няма как. Повече от един диспенсър не може да се построи, само един може да се. То е ясно, ама аз не мога да съм от... Ето тук. Може това да се строят, само не съм диспенсър. Абе, един Може. Имам предвид, не може диспенсъра да е там и тук така да не ме фаща да ма хилва, човек. Глей, той диспенсъра трябва да го целуниш, за да тръгне да хилва, човек. Някой трябва да стане такъв. Нали медик си може да иде? Няма, патрони му трябва да е. Давай, на мен патрони ми трябва да е, човек. Искам да ми стига до тук. Ето, направи го този кенеп. Не. Вече кажи сега да апгрейднеш. Лошото, че обаче... What the fuck? Махни се от тук да видя рейнджер, защо нищо не става? Значи, апгрейдвай... Не се вижда толкова Добре, прави всичко там. е 6 точки. Апгрейдвай... Трина диспенсъра... Кулата ти, между другото, увеличи хелта на диспенсъра ти и на кулата ти. Нищо... Нямам точка.
Така, Весо, ти сега слушай ма, всичките ти пари ще отидат в хелт и рейндж на това, на диспенсера. В хелта и на колата и на диспенсера, човек. Един малък диспенсър му трябва, човек. Ай, стига с този малък диспенсър, не му трябва малка кола, бе. Той си е апгрейднал диспенсъра 3 пъти си го е направил Така. на макс. Така. Телепортера също. Телепортера няма нужда. Еми да си върни парите, това си видим. Според мен няма смисъл на колата да я правя хелт, защото там май няма да бутнат или не знам. Човек, като тия базукерите направо ще като ти фърлят 4 Те базуки. да решат колата. Кола няма, точно не ще запокат. Тира. Специално големите фърлят, не знам дали забеляза колко хиляди базуки фърлят по всеки таргет, най-вече колата, човек. И веднъж си апгрейднал, ако си апгрейднал. Я виж какво е апгрейднал, което не мисля, че трябва. Слагай на Facebook. Хелта на диспенсъра, защото на... Поли, защото човек, този мап е много по-труден за инженера от друга. Ми то тече времето, те вече почнаха да натискат. Откъде да служа той човек? Аз да не съм ви господ тук с 50 000 милиона. Остай ги така, аре, следващия уейв. Диспенсъра е 150, колата е 400, най-почваме. Калата чакаме се. Диспенсъра е по 100 нещо и... Десо, ти знаеш къде е твоето място? Ти когато играеш инженер, изобщо не изкарваш оръжието в момента, с което си. В момента отиваш и там горе, човек, и си седиш на колата, човек. Чакаме само Black Panther да натисне F4. Има 20 секунди, кога се качвам нагоре? Ами ти като почнеш да ебеш, за кого слам презерватив? Ще й бава в спуканото изчаре. Ме ли си лъжа? Медика да не седи така зад мен, медика ей тук така застане. Добре. Казай кога да пускам щита или да... Ти сам ще прецениш. На 300 кръсна. Тук значи не са затворена, ясно, добре. Гелмани. Как малко ще преча, ама трябва да дам пари. Да. Не, аз ти не ми пречиш така, защото те минават патрони. Така или иначе през тебе. Защото те влизат при тебе идват. Добре, после ще видим да апгрейдна таковата за базуките, защото така ще ме разпорят тези базуките. Сентри идва между другото, манец. Да малко напред да мога го бутна от... Сега тук е много важно какво ще се случи. Идва за турята между другото, гъджа. Добре, че ми дойде за диспенсъра. Но то сам че ето тук майка. Слушай ми гелка. Колега, скоро трябва да се опри. Фел. Добре, тази система not work. Трябва да го спрете този маняк. Някой трябва да се върне да го спре с бомбата. Скаута, отивай. Добре, о, лъж. Тук съм. Ужас. Какво му е да направим, Този беше бързичък. Добре, значи момента, в който трябва да апгрейдна веднагически... Не ще да влезе от никой. Веднагически трябва да Destroy Projectile и Knockback човек. Оттам нататък не ми достигат малко парички и смятам тогава да видим да апгрейднем в
какво кажем, критикал един път и Fire Resistant, не Fire не ми трябва, 2 пъти Critical Resistant. То няма смисъл тук да стоиш краш, то може и така да се заде. Работа е така, че аз трябва да ми са... Патроните ми трябва да се хилват, от тук могат да ми се хилват Както само патроните. стрелям. Давам реди. Manco is under attack. Аз съм играл в Windows. Убирам. Как скачаш рампу. Но запали за скучом. Аз не мога да убирам пари сега. Сам парица. Into the area. Танка, идеално. Обаче я ще го строя. Тук моята базата може да помогне да се там. Ой, сеть, сега ще видим. На този много да се стане. Тя ходиш. Бе, бутна ма демоман, човек. Майка му да еба, много време ме отне да се застрелям това човек. Есо, после ако можеш, ако имаш възможност, ти си прецени, си апгрейдвай спида. Пак. Не право. Тук наляха ма много стъбън. Look out for that sentry buster. Бързо постарам. Здравия, човек. Пробвах се да спасем нещо. Ой, човек, откъде го стрелях, направо съм търси. Между другото, това го помня за турета ми, като нямам такова при мен диспозал, че там какво те. Диспенсър. Защото го чупя и не мога го хилна достатъчно бързо. Тогава... Не знам къде го сложиш, човек. Чуй, ако трябва... Не, много тежко ще стане. Трябва да ги фаща. Виждам е тук, споделя, виж. Краш, за тебе. Не, който аз говорим, трябва да още един медик човек. Къде? За тебе, виж. Да, но виж сега, чуй. Ако го сложиш тук, това значи да изгубим
да ги фаща, като идват точно е от тука. И като стигнат до тука, вече ще е много късно. Имам предвид и тук. Кой си ти, бе? Black Pound. Кой? Black Pound. Къде си ти, бе? Зад тебе, скаута. Чек, ти знаеш ли аз къде съм, бе? Ето го. Искаш и тук горе да го сложим. Има ли къде си хилва това? Но ще Оня, пусне. къде си хилва такова? Тото е това ли те 2 хилвам? Да. Човек, брой са, ей тук, слагай го турета, ей тук аз ще застана пред него да се надявам, че нямам преча много. Ето ли да сложи там? Той ще цепиш или той Ще му цепиш го само убият инжина. Да, бомбата между другото, като дойде, ако не ми е зарадил рейджа да избутам човек, ще я взриви. Не знам. Не трябва. Кой простак натисна, човек? Кой тапак натисна, бе? Коя, бе? Ти ли, бе, курво? Къв си ти там? Искаш сега да кикнем, бе, майка ти да еба. Вотвайте това да... Ей сега след този рунд вотваме. Не знам кой е натиснал от вас да почнем, ако е той със сигурно ще го кикнем. Не се играе така, маняци, не се играе така, честно ви казвам. Аз си дадам какво, че беше пълно. Качва. Тук е снайпери. Джан Соло. Те снайперисти много мадразен човек. Киви как медика са. Център. Център пъпър. Ау, пръст. Не. Оцелим, няма такива копеленца. Alert! Another sentry bus. Не, нямам рейндж. Хилъра трябва да го избута достатъчно. Всяка дойде тук на това. Ето го, давай, пускай магията. Замина, край, умряхме всички. Аре, бе, защо не го преместиш? Може да го преместиш. Никой не е умрял. Между другото е сега видя, това гръмна па спасих колата. Blast Bullet Resistant, това е много важно. Два танка, не е абсурд. Ще ги бием без спокойно. Как може? Той беше, демона! Вижу! Той е по-пусна, маня.
Дай Не, го чакайте, не дейте такойче. Готови ли сте всички? Не дейте другите, Чакай, дайте чакай, да не чакай. смаляваме времето. Чакай. То между другото, ние с се връщам до базата при положение, че тук има шоп, бе, манец. Малко бях мъртъл. Трябва да се да апгрейднеш още един път доктора, мисля, че уепъна да му ми правиш на 700 хилт. Направил съм то на 675. Мисля, че му е на 700. Може и да е от тая ми за мен, ама. Имаш ли още един апгрейд ли? Да. Де са готови ли си? Аз само Не, медика ще да да. си... Ама човек, какво му е толкова да мислиш, смисъл? Мъч се сложа втората кола някъде, за да му на... Дето на унищожа, коли тя ходи при нея първо. Няма да ходи при нея и бързо ще унищожат. Бе да унищожа, тя не ми трябва човек. Служи някъде назад, ако стоиш. Горе къде беше старото нещо на тая. Ние за колко говорим, той виж колко прикана. Ма 50 секунди. Не мога да слоника и човек, не. Къде аз слон, не знам. Слагай тук на хода пак да стреля, човек. Колко по-бързо падне мината, нали се сещаш? Чека да запука двата сентри. Той манинко сентри купи ли си ги слова? Да. Не. Краш, весела Коледа. Преспам се. Да, ти реди, бавим се. Тук имаме плъх с някаква малка количка, да искал да я сложи някъде. Абе, рад. Добре, let's do this shit. О, добре, че първо танка е, защото... По-добре, да го опича за остане. Стоп. Още много убива. Мазгаси. Скаути си идват. А да не сказа турет, човек. Той е първият танк, добре. Оф, 10 телефон. Инженера ще да прави турет. Много добре танк. Включвам сега апарта. Сентри бота трябва да го видя къде е. Качай стане. Не го виждам къде е. Видя. Пама. Не, пама. Дърми спокойно. Ще трябва да поемете танк. Инженера. Мале пус. Инженера. Направо е сентра. Сентра бота. Той ни танк да ви се страни. Едва ли? Идва, аз съм ряд. Идва. Махай. Малче, махай го. Няма, тук. Кача крак. Умря човек. Не успя да разчита да му убие.
Бе. О, хвала. Отгрейдвайте се тук, маняци, не дейте отидете от базата. Добре. Центрито че на малко. Готови ли сме? Дали си? Не, че трябва да той си отскои. Чекайте. Няма танк, има спалва, спалва. Оф, само тихо, тях трябва. Падна. Не съм. Веса тук много трябва да внимаваш за кулите си, защото ако сложат такива... Да. Могат и да те заколят. При първия възможност, като ви заколят, казвайте. Аз не спирам да стрелям, ако минават от тук ще ги разкрием, ама... Само мене да го бият, защото няма да се върта. Идва да... Кирка. Тапнаха ми се. Сапнаха ти ги, човек. Сапнаха ти центрите, Весо. Никой мога пак като се ги сапнали. Ги удряш Да си мозък. Весо, Като мислих... сапнати нищо не мога да правя. Еми, като ги удръж ги поправяш, Веселине. Ако ги оставиш да са сапнати. Докато сапнати не мога да го правя. Между другото, другия вход от Ливия никой не го пазва заед само. То никой не идва. Карате да. Много внимайте за спава. Назад, прай. Спай, ама он ще живее това. Пидо, главно Кири. С два медика. С 4 медика. Бутна това за амуниции, че свърши играта. Не че какво? Медицински бутон. Няма амуниции, човек, не мога да видим. Не, сега ще имаш. Давай. Holy fucking shit. Тя колкото заради в краш 750. Да. Май пак сме готови. И това си въпрос повече лейвово като време. Верно. О, вижу го, краш, вижу в центрите. Малко. Ах, левитира.
Пах ти хакера. Не, бе, това е Йода, бе, Йода. Не е хакера, Йода. Весо! Пак! Имах много по-добра идея, ама малко трудно ще да ти на теб. Ей, тук слагаш отгоре това. Диспенсъра чеки, няма много го сапнат май. Няма Могат повече. да скочат, даже и отдолу могат. Бах ти жените. Мога малко да ги умра. Падна! Те много учили, скачат като ни видели. Умирам! Качивка върнете. Хилфур! Да, пак се. Бомби. Снайпер могу, дома. Бомби. Спаве, ще има тяга. 4 танка. Доколкото помня, един танк се спомва след 40-50 секунди нещо такова се спомва веднага други и така. Така че не мога да ги приберете колко са танките, мале. 4. Отгоре не мога да сложа това, краш. Пръсти трябва да ги... Смятай, че има спайчета. Краш, че от диспенсъра отгоре не мога да сложа. Не можеш да сложиш, така ли? Да. Добре.
Ти можеш и там да седиш весело. В смисъл да, служил както решиш. Готови ли сте? Да. Трябваше направо там да ходим, защото танка излезе. Само оня. Defend Mancord at all costs. 5, 4, Аз отдолу ще стоя. 2, 1. Tank! Kill it! There are multiple tanks. А, не. Веднага. Multiple tanks. What the fuck? Не съм спомням така. There are multiple tanks. Destroyed. Incoming fire. Справите, много важно да ги... Трябва ти... Стягвай. То гидския разпознава дава на подаръчи. Това се нещо не значи. Захлама, чек, захлама. Лаптанта се живем, ама Излечи няма да бързо. платиш. Аз ще мога. Ама аз умирам. Да, не. Танкайте, измряхме. Пахма. Деда. Вече не ми се играе образа ми на мен. На мен пък не ме обрава. Аз цъкам още. Гадже. Миналата игра не цъках. Не, аз се предаваме това. Гледам вече утре със сигурно ще разцъкаме. Ама добре, справихме две карти от първия път ги взехме, тъй че е доста добре. Ти утре в колко серш? Колко серш утре? Присядам към 9:30. Ма той като стане да Монтана знаеш, ще доста играме ще друга игра. всъщност, колкото му твърди това. Не знам обаче ако ще... Да, смисъл. Пистолет с курники. Страната ще играе сигурно пак Wild Star или нещо такова. Пайро пищак ми пада някакъв пладен закон. Сега някакво чорапче намерих и взех някакъв подарък да го дарам. Рано го да дарам. На мен ме дропна някаква етим дете, аз не знам. И някаква бакпак. Баш ми даде още такова 100 слот. Пак чант. Ще някакво държатели за нали му се продадат. Може е я.